Здравей всички, добре дошли на поредния епизод на Нека играем The Walls! Окей. Day must be the day when we say what the fuck. Моля те се, не искам да умра. Тора, никога. Защо ще въртя айтеми сега? Махай се от мен, експлодираш паяк. Кой те създал е дявола? А хапче да го изпия ли? Вам всеки майната ти, паяци хиляди. О, не! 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 Не, проклятието! Проклятието! На мухата се завърна, фак! Добре, умря. Но май страх. Пак и на Фрейд. Колко не му е било страх никога. Тая игра, защото съм на едно хелт! Дай сида! Сида ли бе? 7GVG 4FG. Чакай, какво? 7G4G 4FGENIO. Fucking magic. Magical seed. Трябва да сапцера малко повече. Тя, ако въртна Holy Mantle. Иллюминати конфирмд. Вау. Вау. Амен, you piece of shit. И да спамваш му. The напрежение is fucking real. Само това ще ви кажа. Ума е шубе от смърт. Който мога да го въртя 200 пъти. Ама стой да го доближа даже. Ако трябва така ще го трепа майнто. Май шубе. Много май шубе. До някъде не е честно, той има толкова много хелта, аз трябва да го ударя 200 пъти той сам веднъж. Ня! Бандидж. Мога ли да въртна бандиджес? Ноп, нищо това. Върт ако трябва 3-4 пъти. Пържи на мерсенол. Не. Може би трябваше да взема орбитала, ще ще да е дефенс. Уф. Уф. Тежка работа. Curse of the Blinds. Тигъре! Знам какво ще взимам сега. Ей, Стивън! Аре, отсили го бе! Каута имаш. Тоното прави с тази става много по-поносима. Gotta play like a poopy. Вау! Просто че стрелят през камъни. Не съм защитен в камъните. Крайната версия е приблизо на еднаква лена. Предкупана. Е, зависи коя версия е. Oh.
Welcome to Gothic 47 с Pussy Strats. Ази само още една голяма става. Трябваше ли да гръмне? Потъмен. Утре даскал. Отзад фил, бро. Уф. Амнезия. Не знам дали вярвам на тия хапчета. Може би после. Къде че ще е кръса в Дианон? Но... Та... Та монстро. Това ще е... Смисъл, всичко ще е кръснато, така че... Да ви кажа. Е, той монстро не даваше ли хелт, кое значи, че трябва да го въртна. Айде кога ще го въртна веднъж. Тема. Tears up. Ми е добре, става. Към едно е тако. О! О! Май гад! О! О! Уф! Котка. Букъв син. Стар маги. Помни дачето ни. Рац. Judas Shadow, fuck you! Имам 10 живота, но последния ми живот не е истински. Who is the highlighted? Да, и следващия хайлайт как ще, какъв ще е, че как съм умрял ли? Да се, ай там рума се. Добре, не мога... А, добре. Бебе, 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 бебе. И сестър маги. Имам 9 живота вече, на 9 удара съм. Holy fuck, това е толкова хубаво, не мога поварам. Чати, няма си гледам чата. Съжалявам, че не отговарям на въпроси, може би между стаите. О! А, искам нещо да пия! Празно мляко! Спасението ми! Син камък, не ми пука за сини камъни! Не ми пука за сини камъни, те дават хелт! О, изкушен съм, да, но игра, фак. Не, не, фак, я тъж макар да хоря. Тъж макар. Моля те са, тука, тука, плиз, плиз. Фак, ако беше тука. Не ми трябва сини камъни, не мога да използвам хелт, така или иначе. Имам бая бебето, ако взема BFF, BFF. Бебето, държиш ме износът. Една пиявица или стото, което ме прави безсмъртен, или една муха, или каквото и да е там. И съм джиджи. Афка всяка стая. О, това... Помните ли го? Ice Mascara, Shot Speed Down плюс Damage Up. Fuck. Не мисля, че това се струваше, ако знаех, че това нямаше да го взема, честно казано. Напали ми се страшно много рейнджа. Fuck. Да не пуснете сервер на Don't Starve Together, защото не го пускам аз. Дайде още 300. Окей. Okay. Гласен! Ама нямам ключ за шопа, но... No! 8 минути. И forever.
Ключ, моля! Честит рожден ден, бро, да си жив здрав, мерси много. Кое да купим, едното или другото? Steam Sale. Стана намаление. Е, поне сега другия път ще мога да дойдем в шоп. Видим кой имах още една стотинка. Само една. Прави вече раздаването. Направих раздаването, раздавахме Call of Duty, раздавахме Half-Life 3, Minecraft 2, League of Legends 4 и неща, да. Кога ще пуснете на сервера на Don't Stop Together? Той играхме заедно ли? Не пускаме го по принцип само за стрима, който е много рядко. Аз съм The Lost с D6 и той ера най-вероятно ще укачим в тубата. Дори да умра 9 пъти, защото хората ще ме гледат, че съм се опитал и ще аз съм навърх огън, защото съм пълен идиот. Демиджът ми е... Оу, шит! Атак спид. Е, къв кърс имаме. Аме кърс. Това ли вече разнаме? Съжен ден така, така да си здрав. Долен и се така забавен и късмет на ръна. Аз не вярвам да намерим повече късмет, защото в момента намерихме 9 живота. Което е много хубаво за този герой. Това е най-хубавото нещо за този герой, честно казано. Тъй като имам право на 9 грешки. 10-та ми грешка за жалост няма да помогне, защото пълни като Judas. И дори да мина някакъв achievement няма да ми го бори. И с новия Eminem. Аз като бях малък, слушай. Прилепи, плиз. Фак! Как се бутнаха, фак! Сериозно ли? Ако се самоубил по същия начин. 8 живота. Казах ви, че това с рейнджа ще е голям проблем. Забравих тактиката и тя да се пуси. О, да! Да мах още нещо. Не. Оф. Какът е тръгнало. Какът е тръгнало. Събирам семейство май. Борим се за война, но не. Цяла става война, ако изгриндя. ПАК! Защо не се дръпнах? В тази стая няма нищо, което аз да искам. Бройте ми животите 7. О май гад! Не, едно от бебетата ми стреля мощни сълзи. И цялото едно, така че. Пак е нещо. Атак спид ме е толкова отвратителен. Нямахме ли хапчета, които намерихме за атак спид с началото на този рън? Или това е едно от нещата, което даде надежда? Или не, зараме даде надежда. Fucking shit, той е зелен ли, експлодираш ли, какъв се? Ахме да го доближа. Оха, нападни го. Не бе брат, иска да ми скокне на вежите бе. Знаех си, че е гармящ. Попале. Нямам ключове. Маля, в шопа ако има BFFFFF. Мисля, че демиджа на тия бебета ще стане толкова огромен. Вау. А не беше ли атак спида? Не, това ни 4 hour range. Пак забравих, че това хапче също. Сам трябва да го стикаме до босса и до сейтъм най-вероятно. Ако стана гъпи, е хубаво ако намеря нещо за демидж, някакъв бримстоун. Да отида в шопа и да върти като ненормален. Като не ми се падне BFFF. Това трябва да съм супер сериозен, много вярно е. Трябва да спрадъчна. Този часовник дано да бачка в наша полза. Това е нещата. Така ще ни взрих машината. Giants! Spiders! Справ се, защото не взимах. Това е намаление. Какво пропуснах? Тайна мана!
Може би си пропуснал всичко. Ми never know. Или боса? Фак, още не сме намерили боса. Бос! What the fuck? Да. Банайси, сериозно ме. Прави малък риск. Той ще въобще риска. Ох. Намален спид. Значи, часовника, който купих в шопа, се казва Broken Watch. И по принцип има шанс да забавя една стая за противниците ми двойно или да ги ускори двойно. Което, нали, се надяваме да не ги ускори двойно, защото ще умра. Ама... като ги забави, става много хубаво. И аз исках да... да. Не знам дали часовника ще направи, бе. Надявам се, че няма да го направи. Надявам се, че ще е бро. Ако съберете 999 парички в вашия donation machine, ви дава един часовник, който забавя всяка стая и прави играта супер лесна. Ебето, не може да го уби през това направо. Това се не мога да е. Ай, муха! Ох, муха, какъв ден ще правят. Само не е хелт. Окей, това ще ме направи по-малък, нали? Какво даваше? Строя ли си? Не. Това се строя по Damage Range. Yes! Damage Range up. Yes! Yes! Аз от 10 латик съм си от Ванвилър. Спър! Да видим какво става сега с този остран. Аркейд, викаш. Раза. Ама мухите, мухата поне от бебето направо ги унищожава. Така че... ой, двойни стаи отдолу, фак! Това бебе с мухите ще ме износи. За момента това е моя демич. Не е хубаво въобще. А въобще не е хубаво. Разчитаме на бебе за демич. Меря BFF. Може би. По-добре ще... това е BFFF по-скоро. BFF е Beautiful Fly. It is so beautiful. Ръна в момента е опнат само заради котката и Зара. Което, да. И аз умрях само два пъти. О, не, не съм умрът най-жалкия бос. Е! Потрябва ли с теб? Искам рейндж, атак спид и... ножове и бримстоун и... там какво? Искам да ваншотвам стай. Но се бъгна. Аз между другото няма май 100 героя как да бъгна играта с D20, защото някак да го зареждам шум. Да шум. Брат. Правите се. Вау. Трябва влизам в една от големите стаи. Та избра не го. Ох, тия мухи, забелязвате ли ги обаче? Те са като някакви самонасочващи бомби на смъртта. Убила. Та е забавна, момчета. Е, това става, когато се включи в моя полза часовника. Тя ме винаги. Вау. Колко пъти подред? Колко пъти подред, сабскрайбъри? Има бъдеще рана. Съжалявам, Dark Bro. Напълно useless си за мен в момента. Ти също. Вау, батерия. Какво съвпадение? Точно каквото ми трябва. Анка е респаун, така че не. Нали, Анка? Той и другото да е. Аз спомня, че и двата... кръста са нещо, което или трябва да ви ударят, или трябва да трябва да умрете да се респауните, така че не ми вършите никаква работа. Обаче аз смятам, че ще е най-разумно да се скрие тук в тази дупка и да замерваме далече. И който е достатъчно смел да дойде в дупката. Аре, колко сте здрави, лайна. Ала те дупката. Кеф ма как едното бе просто е ауто ем. Аре, муха. Това да оцеля нещо ли какво? Това не знае по кой да напада. Муха,
Yes, мухата го издири и го уби. Фоуър, Виолекс! Мерси за фоуа, човек! Какво подявалите имаме тука? Химът и... Някакви шит... Феромония. Ах, есо. Може да се издете взаимно? Явно не. Не съм мега ваджайна. Тъц кръв. Тръща ваджайна. Трябва да е надявам се. Хематоносис. Пак ли голяма стая? О, голямата стая, аз печеля! Е, фак, голяма стая! Започва да скрът. Словът истински! Ичият, влизам тука, О, бланк карт. Бълън карт. Турби, ефефефефеф. Да, махал се, знам, че някакъв път ще ме предсака много завещо. Паци. Бос, бос, остави ме на мир, защото мухата ще ти хапи по газа. О, тя муха, мухата го... Ноп. Ще им хапчета, нали? Нямаш хубави хапчета. Да, всъщност прав си. Падни батерия хапчето. Има ти месец. Ключове. Ангър. Чек, имаш ли ключ тук? Ако има ключ тук, направо ще си го купи. Няма бро. Паралеза. И допли беше. Yeah, I think so. Мисля, че да. Имаше едно между... Име так спи, капче. Уа. Че, Зара работи не в моя полза в аркейда, аз съм съгласен. Един ключ, плиз! Ети ключ. Това ще убеди ли? Явно няма. Читайте му, кой тих беше. Памера, какво правиш? Защо нямам сделка с дявола? В смисъл, обяснете ми, какво подявали ти? Колко етажа стана вече? Товника не зара. Даре, аз се обърках. Товника има. Страшна стая, де. Бебе, моля, износи ме! Ноу! Не го видях тоа! Ама сега ще ги избия, защото... Страшна зара и така нататък. И видях едната градина. Това може да направиш 9 Donation като... И правиш го през много рънове, не го правиш сам за един рън. И така донетва 999. Трябва да донетниш 999 общо не за един рън. Спираш ли? Явно не. Стига бе, брат, как? Поне ги убих. Колко живота станаха? 6, 5, фак. Но съм бавен. Но съм бавен. Какво подявали ти? Лъв хард. Йей! Оп! Сериозно ли? Има какво да направя с тебе карта, но... Ей за сега. Уау, това мухата като го удари, какво го прави? Може би съм глас! Как да сменят цвета на Ника? Някъде от настройките на чата, не съм си. Там къде точно.
Имаш опция, бе. Надежди, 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 фак надежди. Сериозно ли това, как ще правиш? Сериозно ли си? Кога ли те е това? The Moon, кога правиш The Moon? Та на стая. Как му? Мозък. Ух! Вот он честный. Давай, со мной имею еще ваншоп. О, закончился. Какая карта? Съм бавен, защо не съм опнат? Вау, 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 батерия. Офиг. А тук как? Fucking god, сериозно ли? Оф, ще направим. Ейт. Поправим. Факин шит. И ето с Бримстоун, как ще го... Дадем някаква карта за Дими. Това ли е това? Тауар. Опасно, ама. Защото съм мъж. Знам, че имам Far Cry 3 за път. Ай, стига бе, брат, сериозен ли си? Дали бъдете? Фак! What the fuck, брат, не мога да убия един шибан! Шит! Аз се радувам, че той ми скача на главата, ама защо не мога... Вау, не мога да повярвам, брат, не мога да повярвам. Ще умра на този бос, като животно. Даже не е труден бос. Знаеш кой няма откава на втора котка? Класен съм. Рип едно. Не, имам още два живота. Един живот от котката, един живот от мене си. Ти имам два живота. Може да намерим втора котка, представители си? Имам повече животи. О май га... Как да звонят на Holy Mine, ли? Как да звонят на Holy Mine? Ох, към ще начин да ми донетва тяйте ми в играта. Бай бай хора. Не мога повървам, че то бос ма почукал. Кота. Познана. Вау. Да, стая. Стирайте ми. Може си и шафака. Това помага. О май гад, но. Don't kill me, бро.
тема. Да съм секси. Мен това ще го... Зареждаш ли ми активния айтъм? Оп. Айс, айс. Трябва да ми дихакер айс. Това бос ма щупи, много ме е тъпо. Аз между другото много малко пъти съм събил с този бос без да съм опнат. Повечето пъти като го срещна всеки път го ваншотвам. И да, никой не се е случило да трябва да го доджвам на цяло. Като не ми скачаха голата неща. Голата неща, какво ли не. Трябва ли ти може? Оф, искам да имам с какво да излезна от тази стая. Ако не беше отбил духчето, можеш да печелиш повече предмет. Няма ли така да бъгна супер нова играта? О, мухата, видяхте ли колко прави? Мухата уби боса на два пъти. Бед намаление. Яко. Fuck yes. О, подявалите. Сълзите ми са шилдент вече. Ако имаше я так спит. Ако имаше тата пък. Обе. Съм ти никой не ми се... Това нещо. Уф. Че всъщност? Fucking shit. Опа, да. Ти никой не съм искал, че бата неща. Би, да. В принцип, боца не можеше да оцели достатъчно дълго. А сълзите ми са бавни. Много животи изгубих на този бос. Да го направих, защото мога. Оф, искам да ровам айта ми. О, не, плиз. Е ли мама тука? Мама! Мама! Фъргът, гънат! Какво беше? Тук е схият, тигър нам хиз дед да я остарям. Помня песни, че си дружден ден! Бих майката с Lost. Да бях близко. Рейнбоу куп! Какво да въртнем айтъма? Че, ние айтъма въртнахме ли го? Или ни го въртнахме? Взехме ли айтъма от айтъм рума? Искам да въртна шопа. Ето, кой е това? Ери е. Еп. Е, майнтъм от айтъм. О. Окей. Добър вечер!
어, 무리래. Уф, беше тежко. О май гад, демиджът ми. Демиджа ми... Демиджа ми отвратителен и не ми дари никакъв BFFFF тем. Демиджът. Да е такъв. Изделките с дявола бяха отвратителни, въпреки здара, holy shit. Майната му на животите да ти изгубих. Трябва ли да правя толкова демидж на майката? Айде умри бе брат. Бъркна в окото с... Так флай ако трябва. Так флай... Так флама я прави повече демидж. Колкото аз. Няма голямо значение къде шути. Гадам, нямам животи повече. Виждаш да ме послушаш, че може да има кенсър. Какво на кенсъра? Но не е само кенсъра, проблема е всичко останало, фак. Едния ни живот, момци. It's how we die. Това е часовника на спаси супер яко тука. Ама... Ятам, че може да... Разклюх ли бе? Спри са бе! Кради бе, не кради бе. Уф. Кърс мърф. А, добре. Fucking saved. Ако му остане на боса. А, представете си го, ей, тоя слол във всяка стая, това е часовника. Пусна монета, няма никакво значение за една монета в момента, ако трябва съм чест. Нямам търпение някой от тия шибаренца да ми се блинкне на главата. Ей така, видяхте ли ги? Видяхте ли ги? Ре, муха, защо не нападаш, бе? Holy fuck. О, подявалите това феромони. А! Те две се инстагибнаха. Аааа, това ми хареса. Има тутосис. О, ако ме беше убил в камъните, сега се побъркам. Майна, дай ми още една котка. One Life GG. Чатът ми даже не ме подкрепя, вие не вярвате. Так, като ме удара, че спама на уха, няма проблем.
Сега кой е босът, от който ще умра? Пален, стопотен. Като се не мачарвайте тълната, докато е толкова бавен, пли. Ката на гъпи. Ако крампо се вътре. Пак та. О да. Ти разпиш от спида. Дай после ми това. Няма да оцелееш, прави се кили бул, беби. Оф, прави си. Лазер ако ме удари. Той ги мога се опна. Мога плаши с толкова. Гъбата все още. Пит. Как? Дай малко, не видях нещо. Беше мини босс. Много бързо се пъгнах мап ефекта от гъбата. Толкова ти имам. Много трудно да оцелея при майката според. Те ще видят Тиърс, въпреки че там няма да е правил достатъчно дим. Те това. А ти си. А ти ми си. Ох, не съм въобще не вярвам в себе си 100 демич. Надолу е минибоса, знам, аз не искам да ходя при него. Трябва само да убия тоя бос. О, живот изгубих. Даже не смятам. Вау, тази музика. Как да го... Няма, то това беше рано. О, иначе най-тъпто е, че ето вижте, имал съм демидж. Можеш и да убия. Аз съм слаб. Нямаш ли пару айтема? Оф, тъпо ме. Каквото и да направя, няма се бори за то. Лост, ще се бори за Bull Baby. Achievement Stage. Вално нищо не постигнах, фак. 28 hour energy. Да, академич, не съм толкова зле, ако мухата удра често. Вау, стига бе. Еми, сът из лайф, мъж си гаже, оп, не може да се изложи. Оп, че съм, опа. Ако ме убиете, ще се върна по-силен, по-здрав, по-батка. Вижте, Орен, ти си бок. What the fuck, това ще е много и забавна стая. Два пъти по-бързо викаш. Дворк!
Няма значение, сега съм здрав. Първо съм здрав, what the fuck? Виждам се преко. Воу, позвати ми са здрави сълзи. Е, забрах си хапчето вътре. Често казвам, знаете какъв е проблема, че вече не ми пука дали ще бия на Торан. Това е проблема. Так. Damage multiplier ми в момента е между другото по-голям, правя се свърх много damage. Каш. Това ако беше станало, да. Далее, поне се опитах. Получи до някъде рън. Да. Сега в момента съм Judas Shadow. Добре си хапчето. Да, майко тя да го вземаш ми ресни рума. Тук като гледам така един, че няма много айтемите. Пау, пари. Някъде имаш ли машина? Но нямаше никъде. Помните ли оня рън, дет намерих две котки, имах 18 живота, даже го имам скриншот, но това ще е много, ако са лост. Имам 18. Аз умрях. Кирай, може да има сърце. Е, бул бейби. Вече да, реално усрах работата. Трябваше да оцелея майката. С... Било остама, но тъп умрях 1000 пъти на ония бос. Това става... Курна смърт, ако нямате 5 трилона демич. Силно е. Могвате да убивате нищо. Това е начин да... О, хелт, мерсено! Искаш хелт? Кой е това хелт? Гледаш Dark Bomb горната стая. Това ако се случи с боса, може и да се... Ето. Чет, няма, танки всичко. Това е так спида. Аз не мога да го ударя, бе. Fuck. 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 Май умрах. Умрах. Believe in yourself, кавай потато. О, да надай. Fuck. Мухата го уби! Мухата го уби след смъртта ми, вижте, мъртъв е. Иди вземи хапчето и без друго, нали кажа, че няма какво да губиш. Ето, не ми трябва просто хапчето. Как имаш хелт, умрях и се разпалнах като друг герой. Това беше раздражаващо. Ако бях убил поне сърце, ще да отключа нещо. But such is life. Демиджа беше отвратилен. Да, вече не съм Дилост, ами съм Judas Shadow. Окей, това ще го кача, защото все пак е остран, някой може да му хареса да го гледа. Мъчението ми. Даже и скотка. Вече да. Бай, бай, YouTube.